Здравейте на всички, които не присъстват на Пловдивската шаманска сбирка. Записваме една от ритуалните части за тези, които не могат да присъстват. Я записваме, за да може вие да усетите енергията и да си причистите, тъй като има хора, които са в чужбина и няма как да дойдат. За тези, които не са приели медицина, също това е много силно изцеление. Намерението на нашето изцеление днес е изцеляването на рода. Вътрешното дете, вътрешния родител, вътрешния възрастен, каналите майка, баща, дете. И ще започнем с една приятна медитация и изцеление с много приятна и лечебна музика. Като сега стартираме с откриването, с отварянето на свещено пространство и свещена церемония за мен и всички, които присъстват и всички, които ме слушат. Получаваме индивидуална защита. Призоваваме нашите родове, нашите близки, тъй като днес е събота и все още са празници, нашите близки са пуснати, са покрай нас и ще се получи много силно изцеление. Ще започнем с благословиите на Слънчевия сокол, Божественият син дете Хор, сина на Езида и Оризис, които сега започват да тичат към нас и всички наши близки. Време е да позволите на живота си да процъфтява без граници, да оставите светлината си да гори ярко и безвоал, точно като слънцето на Еньов ден, изгарящо в египетската пустиня. Благословите на Слънцето Сокол, Харолд, времето, когато се ражда вашето божествено наследство, време е да говорите ярко и да горите ярко, да светите. Накрая, когато нашето божествено женско и мъжко начало се обединяват, в телата ни се ражда едно ново златно създание. Това е детето Слънце, Хор с око, което е луната, и око, което е Слънцето, представляващо периферния баланс на мъжко и женско начало в хармония един с друг. Божественият син дете е новото аз, изпълнено с любов, светлина и сила. В света това е автентичното аз, което живее вътрешните истини във вътрешния свят, като средство за изцеление на тази планета и вдъхновение за другите да бъдат смели, достатъчно смели и ярки, за да извървят собствения си път, за да получат в крайна сметка същата благословия. Сокол на златното слънце. Моите творчески енергии са започнали да блестят ярко и силно. Помогни на моите творчески проекти да бъдат изпълнени и завършени чисти. С твоята воля и светлина толкова сигурни, Хор Сокол на златното слънце, моят успех, печалбите и успеха идват сега. Благодаря! Също така на алтара имаме свещена земя от светилището на богиня Бастет и нейната статуетка е тук. Тя е много силен закрилник на българите и на българските родове. Призоваваме богиня Бастет да ни изцели от всякакъв негатив и да ни защити от всевъзможни врагове. Призовавам божественото и дяволическото дърво и всички земни и небесни духове, всички сили от изток, запад, север и юг, явете се тук.
Защитете ни, изцелете ни от негатив, ни освободете и ни помогнете да се вдигнем на ново ниво. Призовавам духовете на България, духът на Пловдив, духа на планините, духовете на реките, духовете на цветята, на растенията и на дърветата, на скалите, на майката богиня, на бащата Бог, на майката Земя, на татко Небе, на великия хаос, на великия космос и великата Вселена, да влязат в моето пространство и пространството на всички, които ме слушат и да ни изцелят от всевъзможен негатив. И активирам матрично изцеление за мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род, като прекъсваме всички вредни връзки и канали от всички нас, които участваме в този ритуал и от нашите близки, от преден и заден сърдечен център, от преден и заден слънчев център, от преден и заден полов център, от преден и заден далачен център и всички непозволени връзки и канали. Възстановяваме връзките с Твореца, с висши сили, с ангелите, архангелите, хранителите, пазителите и всички духове на любовта и активираме заземлението и слива на всички негатив в земята. Сброс на всички негатив в земята, родов, личен и кърмичен, от всички членове на рода, от родовата матрица, от родовата душа. И призоваваме Висшия съд, инквизицията, божественото и дяволическото дърво и плащаме за това изцеление с враговете на езотерична школа Валкирия, с враговете на канала Веда Моран Одина, с враговете на моята магична практика, с моите лични врагове, с враговете на сина ми, на мъжа ми, на майка ми, на семейството и на рода ми, както и с враговете на всички, които ме слушат, с враговете на техните близки, на техните семейства и на техния род, както и с враговете и предателите на българския народ. Платено истина заклето. Анулират се всички ложни контракти с зли сили, които са били сключвани някога в миналото, настоящето и бъдещето от нас или хората в нашите родове. Изцяло се освобождава матрицата от слугите на злото. Както и се анулират всички договори, поръчки и контракти с зли сили на всички наши врагове, които са работили срещу нас и срещу нашите близки. Изцяло се освобождаваме от тяхното влияние и ги предаваме на Висшия съд, защото всеки трябва да получи това, което му се полага по висша справедливост. Всеки му своето да прибере истина. Анулират всички договори, всички обети, които са били давани някога в миналото, настоящето и бъдещето от нас или хората в нашия род. Изцяло се примахват последствията от тези обети, както и последствията от тяхното неспазване. Анулира се ложния контракт маг, активира се истинския контракт маг и ние излизаме от състоянието жертва, поемаме отговорност за живота си. Изцяло ни се възстановява пряката връзка с Бога. Анулира се ложния контракт жрица, активира се истинския контракт жрица и се възстановява мъжкото и женското божествено начало, мъжката и женската щастлива съдба, семейното щастие, благополучието и просперитета. Анулират се всички ложни контракти с дявол, сатана и нисшия астрал и се затварят всички негативни портали. Примахва се структурата зелен змей, както и всички си възможни други структури, които отговарят за вредните навици. Примахва се майчино проклятие, бащино проклятие, родово проклятие, печат на бедност, печат длъжник, печат предателство. Метка на ангела на смъртта, печат откупника, печат наказана душа, печат адово колело, печат изгоя, печат на самота, виковуха, черна метка и печат на разруха, черна вдовица, черен вуал, черен покров, мъртвешки саван. И се примахва ключова родова порча, ключова семейна порча, ключова лична порча, ключово родово проклятие, ключово семейно проклятие, ключово лично проклятие. И се възстановяват връзките на целия род с Твореца, с висши сили, с ангелите, архангелите, хранителите, пазителите и всички духове на любовта и се активира заземлението и слива на всичкия негатив в земята. Сброс на всичкия негатив в земята, родов, личен и кърмичен от всички членове на рода, от родовата матрица, от родовата душа. Когато сливаме негатива в земята, ние го даряваме за благото на земята, там той се преработва и се превръща в богатство, здраве, любов, благополучие и просперитет. Затова го сливаме там за преработка и се изцелява целият род на всички нива, във всички колена, във всички жития, бития, времена и измерения от всевъзможни проклятия за унищожение на рода,
проклятия за бедност и нищета, проклятия за самота и всевъзможни други проклятия. И се примахва всичкия всевъзможен негатив. Активирам матричното изцеление за мен и всички, които ме слушат и всички хора, които участват в матричното изцеление и за хората в школата, които не присъстват тук. Като каналите ще работят толкова дълго, колкото е необходимо за всеки един, след което тези, които трябва, ще се освободят с любов и благодарност, а останалите остават като непробиваема, много силна и агресивна защита. Истина заклето, благодаря. И сега стартираме с изцелението. Слушаме музиката, аз ще работя с инструменти и по някое време ще се обаждам да казвам какво се случва. Първо слушаме две песни, които са за женската сила. Женски шамански кръг.
Сега в нашето пространство идва нашия баща. И може да имате картини как първо е бил ерген, после е мечтал да срещне вашата майка, след това как се е влюбил в нея, дори това да не е така, нали вече е така. Влюбил се е в нея и е направил всичко възможно, за да бъде с нея. А сега вашия баща вече мечтае да има вас. Вече е толкова влюбен в майка ви. Споделил е вече на своите роднини за вас. И мечтае да му се родите точно вие. Неговото малко хубаво момченце или момиченце.
А сега се появява вашата майка и тя е най-хубавата мома в селото, в града, където живее. Изключително красива и нежна. И тя вече е започнала да се влюбва във вашия баща. И двамата имат много романтична и красива връзка. Вашия баща й пише любовни писма, подарява й цветя, посвещава й песни, свири с китарата, под прозореца прави серенади, бие се заради нея с другите момци, където също я искат. И вашата майка цъфти като роза, като най-красивото цвете. И е супер щастлива от любовта, която има. И тя също започва да мечтае да се омъжи за вашия татко и да има детенце. И точно това детенце, което сте вие. И сега получаваме всичката майчина любов, която не сме получили преди живота си.
Вашият баща вече е направил предложение на вашата майка за ръката и сърцето и тя е приела. И сега отиват при родителите да се похвалят. И родителите на вашия баща са много доволни от избора на снаха. И се срещат двете семейства и пада голям празник. И се подготвят за сватба. Yo te quiero tanto,
сега вдигат сватба и вашата майка и вашия баща са най-щастливите хора на целия свят, че са заедно и планират да си имат детенци. Това детенци си точно вие. Само там с барабана, че в момента пречите на другото. Vou banindo pra purificar. Vou banindo pra exterminar. Espiral, espiral, espiral. Sugue o que há de ruim, leve todo o mal. Espiral, espiral, espiral. Sugue o que há de ruim, leve todo o mal. Vou banindo pela terra raiada. Vou banindo pelo fogo e mar. Vou banindo pra purificar. Vou banindo pra exterminar. Espiral, espiral, espiral. Sugue o que há de ruim, leve todo o mal. Espiral, espiral, espiral. А сега е празненството по случай, че майка ви е бременна. Живота на вашата майка и вашия баща е празник, имат изобилие, имат всичко и са щастливи, много щастливи и чакат с нетърпение вашето раждане. Вашия баща целува коремчето на вашата майка и вие отвътре ритате. Вие вече сте се родили, тържеството по вашето раждане е било 2 седмици. Вашия баща празнувал, посрещнали са ви цялата рода, всички баби и дядовци ви се радват. Има на мама сладкото, на тати сладкото, на баба хубавкото, на дядо хубавкото, на кака, на бати. Голяма радост, че вие сте се родили и сега вашата майка ви гледа и си ви люшка в кошчето и ви се радва. И ви пее приспивни песнички. И вие сте най-щастливото бебе на целия свят. Най-обичаното и най-щастливото. И най-здравото. No.
Сега вашия баща се прибира от работа и първата му работа е да дойде на кошчето и да ви гушка. И заедно с майка ви гушкат, целуват, пригръщат и се гордеят с вас. Вие растете гушкани, целувани, пригръщани, обичани, обожавани, глезени от мама, от тати, от баба, от дядо, от кака, от бати. Вие сте най-прекрасното дете на целия свят, най-щастливото. Нашите починали близки са тук. И много ни обичат. Всички наши родители, деца, братя, сестри, приятели, баби, дядовци, получаваме всичката любов от тях. И всички неупокоени души се упокояват. И каквото не сме си казали, не сме си простили, сега ще го направим. Защото когато човек премине отвъд, всички обиди изчезват. Той излиза от матрицата. Всички много ни обичат и ние ги обичаме. И нашия род се благославя от висши сили, от Бог род, от Татко Небе, от Майка Земя, от Татко Хаос, от Майка Вселена и от всички други богове и всички сили. Получаваме цялата вселенска любов, от която се нуждаем. Отварят се пътищата за любов, здраве, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Също с нас са и нашите починали домашни любимци, които можем да си ги поискаме обратно.
домашни любимци са защитени и благословени, за да ни служат дълго. Те са нашите фамилиарни духчета. Активират се и нашите тотеми. Ако сме постъпили лошо с животинче, сега е момента да му поискаме прошка и да се освободим. Ако сме постъпили лошо и с някой от нашите близки, сега е момента. И знаем, че сме обичани, обичани, обичани. А сега ще се освободим от всички наши травми, от всичката мъка и страдания, което носим в нас и в нашия род. Отваря се вратата на бъдещето и се затваря вратата на миналото. И всичко лошо остава зад гърба ни, а най-хубавото ти първа предстои. И ние се учим да живеем тук и сега. Отваря се вратата на космическата енергия и влиза в нас и се отваря нашата сърдечна чакра. И се освобождаваме от всички мъки, страдания, нещастия, трудности, изпитания и получаваме настройка за щастие, за любов, за хармония и радост. В душата ни настъпва мир и хармония. Всичко лошо си отива. Всички сълзи изчезват. Всички страдания изчезват. Ставаме леки, ефирни и светли. Всичката тъмнина се превръща в светлина. Трансформира се всичката негативна енергия в любов, мъдрост и сила на всички нива, тела и измерения и в рода. И върху нас се изсвитва златен дъжд на изобилие, любов и хармония и светлина. May the sound of this bell penetrate deep into the cosmos. Even in the darkest spots, living beings are able to hear it clearly, so that all suffering in them cease, understanding come to their heart, and they transcend the path of sorrow and death. The universal Dharma door is already open. The sound of the rising tide is heard clearly. The miracle happens. A beautiful child appears in the heart of a lotus flower. One single drop of this compassionate water is enough to bring back the refreshing spring to our mountains and rivers. Nghe chuông phiền não tan mây khói, lặng thân an nguyện
listening to the bell, I feel the afflictions in me begin to dissolve. My mind calm, my body relaxed. A smile is born on my lips. Following the sound of the bell, my breath brings me back to the safe island of mindfulness. In the garden of my heart, the flowers of peace bloom beautifully. Всичката мъка, всичките нещастия и изпитания ни напускат безвъзвратно и завинаги. Активира се златната стълба на еволюцията в нашето ДНК и се изкачваме нагоре в нова, по-красива и позитивна реалност. И сме щастливи, щастливи, щастливи. Имаме всичко. Богати сме, успешни сме, обичани сме, красиви сме, здрави сме, млади сме. Изглеждаме по-млади, отколкото сме. И живота е радост, живота е празник. Vou banindo pra purificar. Vou banindo pra exterminar. Espiral, espiral, espiral. Sugue o que há de ruim, leve todo o mal. Espiral, espiral, espiral. Sugue o que há de ruim, leve todo o mal. Vou banindo pela terra, vou banindo pelo fogo e mar. Vou banindo pra purificar. Vou banindo pra exterminar. Espiral, espiral, espiral. Sugue o que há de ruim, leve todo o mal. Espiral, espiral, espiral. Sugue o que há de ruim, leve todo o mal. Vou banindo pela terra, vou banindo pelo fogo e mar. Vou banindo pra purificar. Vou banindo pra exterminar. Espiral, espiral, espiral. Sugue o que há de ruim, leve todo o mal. Espiral, espiral, espiral. Sugue o que há de ruim, leve todo o mal. Vou banindo pela terra, vou banindo pelo fogo e mar. Vou banindo pra purificar. Vou banindo pra exterminar. Espiral, espiral, espiral. Sugue o que há de ruim, leve todo o mal. Espiral, espiral, espiral. Sugue o que há de ruim, leve todo o mal. Vou banindo
May the sound of this bell penetrate deep into the cosmos. Even in the darkest spots, living beings are able to hear it clearly, so that all suffering in them cease, understanding come to their heart, and they transcend the path of sorrow and death. The universal Dharma door is already open. The sound of the rising tide is heard clearly. The miracle happens. A beautiful child appears in the heart of a lotus flower. One single drop of this compassionate water is enough to bring back the refreshing spring to our mountains and rivers. Nghe chuông phiền não tan mây khói, lặng thân an miệng mỉm cười. Hơi thở nương chuông về chánh niệm, phượng tâm hoa tươi xin tươi. Listening to the bell, I feel the afflictions in me begin to dissolve. My mind calm, my body relaxed. A smile is born on my lips. Following the sound of the bell, my breath brings me back to the safe island of mindfulness. In the garden of my heart, the flowers of peace bloom beautifully. Khổ môn vọng tiếng triệu dưng bé thơ xuất hiện giữa lòng đỏ sen. Cơn lỗ một giọt rơi lên xuân về trên khắp mọi sông. Настройваме се на нова чистота, в нова реалност, в мир, любов, красота и хармония.
пространството. Изчистваме и нас от всички негатив, сливаме го в контейнер номер 1. Освобождаваме се от врагове и от всевъзможен негатив. Сброс на всички негативи в контейнер номер 1, родов, личен и кармичен, от всички членове на рода, от родовата матрица, от родовата душа. За тези, които гледат, това беше от нас, а ние си продължаваме нататък с другите изцеления, което правим. Благодарим за вниманието, че бяхте с нас и до скоро на следващите ни ритуали в Бургас, в София. Ще ги завъртим после пак по градовете. Чао, чао!